Периодът, в който навлизат отношенията между Русия и западния свят, е дори по-опасен от този по време на студената война. А скандалът с опита за убийството на Сергей Скрипал е просто епизод в този процес, който се отразява негативно на Москва и руските управляващи, обясни в сутрешния блок на телевизия Европа бившият заместник министър на външните работи Любомир Кючуков. Поред мен основното е, че това е пореден епизод в един достатъчно дългосрочен процес, крайно негативен, на все по-сериозно нарастване на напрежението и на конфронтацията между Русия от една страна, Съединените щати, НАТО и Европейския съюз от друга, като който процес, между другото, поставя вече под въпрос стабилността на цялата система на международните отношения. Тази спирала, тя, ако не бъде по някакъв начин овладяна и именно в посока взаимно търсене на решение, тя рискува да изправи човечеството пред директен сблъсък. Логиката на подобна спирала е директния сблъсък. Друг пример за влошаването на отношенията между Русия и западните държави е възобновената надпревара във въоръжението и увеличението на военните бюджети на Москва и Вашингтон, допълни Кючуков. Владимир Путин със сигурност печели във вътрешно-политически план от всеки конфликт, но губи на международната сцена, каза още Кючуков. Ние виждаме, че конфронтацията, външния враг, довежда до сериозна консолидация в руското общество. Между другото, това неминуемо ще се отрази на изборите. Едва ли има някакви съмнения какъв ще бъде резултата от изборите за президент в Русия. От друга страна, конфронтацията с Русия води до пък в полето на евроатлантическия свят, води до една международна консолидация. Според Любомир Кючуков, не се очаква промяна в международната политика на Москва по време на четвъртия мандат на Владимир Путин начело на Русия.